Това е отвора, през който са проникнали извършителите на кражбата. Сутрината го запушихме. От тук са проникнали, влезнали са вътре и са взимали това, което са преценили. На първо четене констатирахме, че са взимати дихателите на гражданските противогази. Това са едни кутии, метални, които се навиват на маската и служат за предпазване от химически отравяния, най-общо казано. Не знам за какво могат да послужат на тия, които са ги взимали. Те след като се консервират, не знам в тях какво има и какво, за какво може да бъде използвано това нещо. Лошото е, че в момента направих проверка в завод Зебра. Те казаха, че такива неща при тях към момента не се произвеждат. И сега не знам по какъв начин общината ще може да възстанови откраднатото. А вземат ли са предпазни облекла, маски? Не, маски, респиратори, както ни ги водим. Това са тези маски, които вие виждате и аз видях по телевизията, които са раздадени на полицаите. Виждам, че работят с тях. От тях не мога да ви кажа дали са вземати. Проявено е интерес, защото са разопаковани кашоните. Но колко са взимати, сега ще броиме, ще направим инвентаризация и чак тогава ще можем да кажем за точната бройка на откраднатото.